Преди да започна с нещо видео, искам предварително да се извиня за лошото качество, тъй като съм забравил да сменя профила на записвачката и в някои моменти това е предизвикало наистина доста лоша картина. На здраве! Мале, вдигнах къщата. И двамата имате баунтита! Да, Васене, имаме камиончета в момента, не дей, моля. Да, не дей без оръжие. 7000 парички не си струваш. Взимай този камион отпред, черния. Василе, видях ти, че го насочи към мен. Един камион е мой. Това е сребърен. О, мага, този му нов сега. Човек, защо трябва да го изтролиш? Ако не ти крадеца, ако не е крадец аз. А някой път и друго се разигавя. Гледай го, той смаза камиона и колата. Абе, ей! Знаеш кое би било прекрасно на камиона ти? Не бе, стига бе, стига бе. Добре де, добре. Какъв е тоя тир гаси? Абе ти... Къде бе? Това... Ей, това са димки! Чакай, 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 чакай. Нека сложи още една. Освен, че са димки и те тровят. Бе, май. Нищо. Спи! Нека изглежда яко. Здравейте, аз съм ShadowHex, с мен са Turbo и Монстъра и днес ще правим... Какво щяхме да правим? Ааа, Василе, от тебе друго не съм очаквал. Днес ще правим тунинг предизвикателство! Като за начало ще имаме тези тирчета, които ще ни помогнат да си открием колите, които ще тунинговаме. За хората, които не знаят правилата, имаме 5 минути да открием превозно средство, което после да го направим жестоко. И след това вие ще определите кой е нашият победител. Интересен факт е, че последното такова нещо го спечели господин Монстъра и съм брутално разочарован. Аха, сега ги нагласи да гласуват само за твоето. Този път е не турбото да спечели, хаштаг турбото. Не, турбо, колата ми, когато спечели, беше наречена турбо, така че турбо го побера вече. Миналия път, какви бяха резултатите с Purple Rain и... Миналия път монстра беше първи, ти беше втори, аз бях последен. Не мога да повярвам. Така, Васе. Нека да продължим традицията, Васето да е последен. Хора, гласувайте за мен, трудно да е втори, защото вече беше веднъж. Чакай, те още не са видяли колите, не бързай. Преди да започвам обаче с това тунинг предизвикателство, не забравяйте, че ако искате още, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Също така можете да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Васе, влизай в тиричето бързо. Мали! Чакай! Чакай бе! Три! Не, няма три. Стой, три! Слагам 5 минути. Три... Две... Три. Едно. Давай! Гадове мръсни! Не, човек, не се заби! Тя се заби! Yes! Нищо то последния винаги намира най-хуите неща. Вие ще се харесате нещо... Его пай тоя! Подгони ме, полиция! Оправяй се. Човек, аз намирам само катафалки. Лошо ми е. Добре, 3, 2, 1. Времето ни изтече. Идвам, здравейте. No, така, хора. Айде, драме. Ей, ще ти смажа, ей, ела тука. Елате тука, бе. Чакай да му шибна колата отзад. Добре, айде. Стой да си поправя колата, че трябваше да я ожули. Опрей си ти предницата ти е смачкана на животно. Не ми да, не ме удри отзад! Нямам пари! Дори да тунинговам! Хора, това са трите автомобила, които ще тунинговаме. Най-отясно виждате черният монстър мобил, посредата е белият турбомобил и това е моят сив шадоу мобил. Добре! Време е да ги тунинговаме! Ах, маси! Аз па ще си вляза първи. Сега Турбо ще ми стресе отзад, аз го знам. Турбо, търси го! Не бе! Ааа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 a Добре, да видим какво можем да направим по нашето бепче. Първо подобряваме армора, естествено, след което спирачките. Бепче, бепце се казва, бепце. Добре, моето бепце. След което двигателчето, естествено, експлозиви няма да добавяме, клаксона също, светлини, ето такива, отдолу. Ще добавим неони, само че цветът ще го определя накрая, тъй като все още не знам какъв ще бъде целият свят на колата. Така, задължително да и направим застраховка.
добавили са ливарите на пенумбрата. Да, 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 има. Ето този цвят ще бъде интересен. Крю емблемата задължително отпред. Трансмисия спортна. Турбо задължително. Ма как без турбо, бе? Как без турбо? Къде без мен, бе? Де, защо не съм отключил Lime Green-а? Слагаме дизайн тук. Смок няма да добавим на гумите. Прозорци затъмняваме. И за жалост нямаме други тунинги по колата, които можем да направим. Нямаме спойлер, нямаме абсолютно нищо. Съвсем обикновена количка, която обаче мисля, че стана доста добре. Нека се върнем и да оправим неончетата. Окей, бяло ще бъде. Пак сложих излишно нещо, бе! Уля-ля! Моята кола изглежда все едно някой модер я е направил. Уха! Ех ти какъв късметлия си, че си... Че си взел хубава кола. Уникално, ще си я запазя нея. Да, много ме кефи. Единствено това черно, дето е малко под стъклото, не ми допада, ако беше и там зелено. Черно малко под стъклото, къде бе? Отпред. А черното, еми нямам избор, така си е ливарито. Човек, моята кола изглежда супер нагласена, а отвътре е някаква стара кочина! Уоу, дори имам цигари! Защо? Качи се да видиш отвън как изглежда и вътре какво е. Монстъра има доста спортен интериор. Харесва ми. Единственият минус на твоя такова монстър е, че звукът от двигателя е по-лош от моя. Не съм го тунинговал, нямам пари. Да, окей. Я чуй моя звяр. Да, я. Чакай да се, да клекна да го чуя като хората. А? Е, изпуши. Това... Ей, какво правиш, бе? Оооо! Ела сега тука ти. Стой, стой! Така. Не ме стреляй, гад! Върни се. Имаш избор, ли ще ти гръмна колата или се връщаш? Връщам се. Стой сега, спри тук. Спри тук или ще те гръмна. Спри тук. Така. Как? Ау! Ох! Спри, гад! Ох! Човек, колата ми стара мазало! Да не си, ме убивал! Гад! Не! Стой! Мир! Ама как ми ти като кученце? Човек! Ти луд ли си? Ако знаеш как ми изкриви колата! Това прилича на жена с хеорон в устните, човек. Просто... Виж! Ох, ама това малко прилича на теб, бе. А! Така. RPG-то пристига. Не! Паркирай се до колата и излез внимателно, ако искаш да не пострадаш. Ако искаш контентът е да не пострада, излез от колата бавно. Ох! Няма да излизам, защото трябва да си сложа пицата сега, идвам. Айде, качвай се. Нямам пари да направя нова. И няма да и да намеря друга. Не си ли направя за страховка? Не, разбира се, нямам пари. Турбо, нали знаеш, че ще спечеля, защото първо колата ти е не е хубава и хората няма да гласуват за нея. Браво. Замери е готова механика с... Лос Антос Къстъм Дисклоуз! Сега ще видиш ти. Не, затвориха го заради мен! Падна ти вратата, не! Отивам да си го оправя... Не, ела, взимай си колата да отиваме до другия. Мале. Ела след мен, че ми писна, не моля те не тръгвай на там, ще те чакам половин час, аре карам бавничко. Ей, гата, ела тука сега ти, къде си тръгнал да ми засичаш пътя, бе? Къде бе? Живей, ще ти нашибам колата, ще... Ела тук. Татрам с флергън.
подгониме и бай полицай. Yes! Имам Лестър, нали знаеш? О, човек, колата ми завива сама! Ужас! Къде ми е колата? Но... Къде ми е? Не знам това как звучи. Това не го сейфнах и не ми пърса на овия къл. Хайде, монстър остана без кола, а тръгна да печели. Моля те, моля те. Моля те, бъди отпред. Няма я. Добре, някой ще ме закара ли, защото имам една друга пенумбра, ще просто ще взема нея и ще направя по същия начин. Не, ще си без кола. Дисквалифициран. Не, дей. Човек, не бе, нямам пари да направя друга. Добре, идвам с тази тогава, ще се брои тази. Добре, брои се тази. Макар и никой да... Човек, сериозно ли? 150 хиляди на вятъра. Оу. А за страховката ти струва 3-4 хиляди. Така. Пътуваме нагоре. Скучно дори да се. Така, дами и господа! На вашите екрани! Сега ще излезе невероятният монстър! Със своят улично превъзходен трабант! Добре, това е като такси! Абе виж колко е прекрасно! Да, на турбо, да, съгласих се! Да. Не, монстър, не тука, не от тази страна, морец. Аз съжалявам, не, няма да се вижда твоите, моите искам да се вижда цялата... Ще вземе моята кола рак да хване. Добре, давате ли ми да се викне поне нещо, което прилича добре? Пак няма да е скъпо. Еми, не. Моля ви. Не. Пенумбра си викни. Много съм бърз. Не. Другата ми пенумбра няма да я викна, не. Ама дали ще оцелеш? Да, сега ще я гръмнете на обратно. Айде! Замина. Тъй като стана малък инцидент с колата на монстъра, за момента ще може да разгледаме само моят и автомобилът на Турбо. Както виждате, и двете коли приличат на демони. Моята, за жалост, нямаше кой знае колко много опции за грандиозен тунинг и това е което успях да издокарам. Но господин Турбо, както виждате, е имал доста повече опции и има спойлерче, скъртове отпред по бронята тунинг. Имаме карбонче по капака, маймунка и като цяло изглежда доста яка. Все пак обаче моята кола има най-як звук. Не е вярно, че моята какво хубаво турбо има. Слушаме. Окей, да покажа и моя звук. Отворих моят автомобил. Нека го разгледаме. Като цяло под капака не изглежда никак зле. За жалост обаче вътре интериорът е отвратителен, както успяхте да видите малко по-рано. Ето да ви го покажа отново. Нищо впечатляващо. Отзад имаме доста масивен багажник. При турбо горе-долу същия. Имаме Coca-Cola. Малък недостатък на твоята кола е, че е двуместна, но това се разбира, защото е спортна. Уха! Двигателят обаче изглежда невероятно. И сега е време да видим и колата на монстъра. Което е личен автомобил. Това е негов личен автомобил, тъй като загуби предният, защото не му се даваха 2-3 хиляди доларчета за страховка. За страховка. Добре, чакай така, да... Сега е подбрал ретро автомобил. С бели черти и целят в червено. Уха, и от фаровете на турбо изглежда толкова яко от тук, човек. Мале. Да, предлагам да чуем звука на тази кола също. Слушам. Трайси, по-добре. Мисля, че ще е по-добро. Имаме мъничък багажник. Под капака двигателчето горе-долу наподобява моето. Но все пак май изглежда малко по-добре. Отвътре. Добре, да видим и отвътре. Забравиш нещо. Така, секунда да си извадя фенерче, само че вече не виждам. Така. Ами... Отвътре имаме хубави седалки, но като цяло нямам идея защо този интериор е отново по-добър от моя. Просто стой сега. Ужас. Майко мила, подскачаща кола! Хора, така, това са нашите автомобили.
на монстъра може да гласувате за старият автомобил, защото този няма да бъде включен в гласуването. Така че, монстъре, чакаме именно твоят стар автомобил, който така и повече хората никога няма да видят. Изчезнал мобил. Изчезнал мобил. Става. Добре, айде. Турбо, чакаме име за твоята кола. Синия дявол. Синия дявол, окей. При мен е... Цигара мобил, тъй като вътре има над 20 цигари, сигурно, човек. Е, верно, пепелника ти е... Хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Следващия път, когато правим тунинг, отново ще обявя кои са победителите от този тунинг. Така че от сега нататък всичко зависи от вас. Надявам се клипът да ви е харесал, ако така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че бяхте. Бабай! Я чакай, не! Исках да скоча от моста с вдигната... Скочи. С вдигнати гащи. А ти наистина скочи! Ето ме, какво не доволстваш.